Роден съм в София, в младост и съм дете на панелните квартали. Моя път до училище беше с автобуса, три спирки и Карус 88. Като ходихме с класа на музей, например, в център. Аз спадах някакъв ужас от центъра. Струваше ми се място, където всичко е толкова сплескано, нагъсто, с толкова много хора и много неспокоен се чувствам. Нямах търпение да се върна в панелния квартал. Сега, бидейки архитект, знам и чисто така професионално, че пространството или средата, в която си, те оформя, както ти оформя средата, но е двояк процес, нали, в двете посоки върви. Някак сега аз имам жажда за това да откривам неща и да разбирам неща и да разбирам логиката и училището ми помагаше в това. И си налагах парцали. И в Шотландия отидох и ме приеха, представи си, един 16 годишен и никога не познаха това училище. Това, че живеех в Италия или Холандия или Великобритания преди, не ми прекъсваше връзката с България. Аз много често бях тук, интересувах се от нещата. В Холандия направих един стаж и на място, където бях правил този стаж, започнах и първата си работа. В Амстердам. 7 години съм бил там. Следващия офис, който отидох да работя, беше вече в Роттердам, със собствено бюро, с един съдружник. Пекин живях година и половина. Отидох в Китай с идеята да променям Китай. Работата беше свързана с проекти в по-голям мащаб. Изкарам много добри пари, обаче не искам това. И си казах, аз искам да се върна в България. Мен ми е по-интересно тук. Ти ако си в комфортната си зона и нищо различно не предприемаш, какви грешки ще направиш? Никакви. Капана, например. Това беше едно от големите неща, които правих. Аз се преместих да живея в Капана в момента, в който той беше още един голям паркинг. Половината лампи ги нямаше в квартала и имаше лоша слава и такива някакви неща. Капана е съвсем друго нещо. Аз участвах в тази трансформация. Нещата, които в момента правя, са свързани с градостройството на София. Координирам два екипа от общо 20 човека. Много хора в професионалната сфера би ги било страх да се занимават с това, защото аз влизам в общината и започвам да работя за общината. Това не е секси. Работя по визия за София, което е стратегия за дългосрочно развитие на града. Всъщност, как може да направим това място по-добро място? Изтръпвам като чуя оттъпкани пътеки или установени практики. Това е извинение да не се прави нищо различно. Аз влизам в тази система с идеята да я променям. Страхът от неуспех е огромен. Ако се отдам на страха то да не се случи, то със сигурност няма да се случи. Избрах да се върна в България, защото приемам нещата по-лично тук за София. Най-важното за мен е работата ми да има някакъв ефект. Той за мен е по-голямо, кой е постигнат тук.